рекорда, който стремиш сега? Нови 3 рекорда на Гинес или нов клуб, или нов спонсор. Има ли такива възможности? Има. Всичко е време. Мислиш, че това, че си българин, ти пречи да гинеш или ти помага? Пречи ми, защото съм българин. Стигаме, сериозно? Ако бях американец, англичанин, руснак, значи не пренебрегва. Три рекорда в Лондон, 3 от 5 години още не са писани. Нищо, ще успееш, бе. Си волеви човек, ще успееш. Не си. А? Нали? Да. Христос сега трябва да пише в книга.